Понякога се случва така, че животът ти е белязан от значимо за теб събитие. Опитвал си да разрешиш въпроса. Опитвал си различни варианти, методи. Търсил си логично обяснение. Но нищо не се променя. Това събитие продължава да заема част от живота ти, да ангажира мислите ти, а понякога отнема и от енергията ти. Дори да се повтаря отново и отново. Влизаш в една и съща ситуация и не успяваш да излезеш от нея. Ако това ти резонира, остани, за да чуеш как можеш да си помогнеш. Регресивната терапия е метод, с който може да намериш всички отговори и решения в твоето собствено подсъзнание. Там няма логика. Там има само спомени и емоции. Там са истините, от които ти имаш нужда, за да се освободиш от чувство, ситуация или просто да намериш отговор на някои твои въпроси. Ако си готов да работиш със себе си и да се разтърсиш, да потърсиш по-надълбоко в себе си причините и отговорите, линк за връзка с мен може да намериш в описанието.